човека в село Радомирци. Омај баро, цај омај лачко андога в Радомирци. Саворе принзарен лес, саворе даран лештар. Црната птица вриза всички го познавате. Дуговорецът гърба му за миста ги гори. Алберто боксиора върви напред, сбъдва си мечти. Колкото го спира, черната птица толкова лети, колкото го съдят, толкова блести. Истинските хора винаги са до него, а фалшивите отдават далеч от неговото его. Поздрав от черната птица за всички душмани. Лемануша